Него се го е бавил на този спорещ по той да вика, че е по Турция. Да. Когато ме гледал. Аз кажи ми сега толкова опасно тази криза. Къде си намери работа, то и за тъп. И знаеш какво Да взима? има надница и да има и храна и да си изкарва такива пари за това олигофрен, къде нищо не може. Това верно ли къде си скандал, че скандал? Да, скандал. Аз съм карал. Рекал ти не ми кажа какво да правя. Вика, достатъчно дълго време се търпя. Знаеш? Просто трудно да се остава. Това е бил влезал в някакъв пример. Ники, то наш ход. Виждате, Шаден идва. Не, той идва на светена седмица там. И се друга страна. И аз почвам там на един мой брат Валери и там на точно гара смек. Да, барман. И вика, обаче аз му викам само да изкажеш на тия шеф, че имам условия. Определя условия, виж. Вика, първото условие да се държат човешки с мен, защото не казват ми въпрос, аз това мене не много смявате. Не верно, че го прави. И после като замахна, ние пък ми чакаха, отварахме, какво го правихме двамата. Сутрин и сезон, едва вече тигър не знаеш къде се намира. Ама яки така го редихме като с тебе. Ние спомняш ли хите мислихме да го вземе травестит, да го закараме вътре в склада травестит и да го накараме тига да ходи да прави нещо и да му кажем на травестита, но той може да се дърпа, но ти го напълни. Обаче тигъра поставя това колко се на 23 години е той. Той още не е спал с жената. Сигурно. Той душка, ако го резне един път тигъра да дал фира. Смисъл обърнаване да е, че стане това. Стане. Това да нямаш лечение към жена. Това не е нормално. Той вика, ще ми изнесиш, ще ни изпият паричките. Да, вика, не. По заведение ще ги вода. Вика, вместо да ти купа бира, вика да се връщам върху компютъра. Това беше за по-домашни направо. Не, това си е за психиатрия. Това е за курило мастер. А брат му с биг мама, разбираш. Бате, колко каста беше го отнимало, обувката му колко... Колко каста е толкова по-голяма, разбираш. А ти забрави сега какво се случи да си го Не. Майка му напарила с такси, всеки гледа члета на тази. Това тигъра какво да права. И ние, ето както опенени, тази вика едната обувка, вика другата такива има пълзящи типи, едни чушлета, едни баща го гледа чушлета на терасата с обувката, вътре стоили пръст, вместо таксия, а другата обувка била с някакво пълзящо растение в неговата стая. Това го говори съвсем реално, съвсем нормално. Еко виж каква идея, вика за какво да ги хвърляме, като те вика са големи, вика стават като такси, вика и си гледаме тези растения. Те са семейство ладно, разбираш. Трябва да питаме майка му. Ще отворим след един-два дена. Малко е в ремонт. Това не е готово, стартирало, не е готово. Мисля, след 2 дена да вземем работи, гаранти. Ето, не е това старата. Ама това става за нас. Да, вече няма да се случи. Мисля, контрол относно хигиени, цигари и такова и шум ще бъде на 6, разбираш. Аз си ти работа. Няма да ти пишеш някакъв пак за хиляди лева, при положение, че може да... Ние нашето трябва да намерим. Такива дневники, ходилници, температури, Тя това нещо ще го направи. заявки, Тя това нещо ще го направи, разбираш. дати. Как беше това? Да, това нещо ще си го вземе. Не, то искам да видя което си направи, защото каквото си правим нещо ще мога. Защото за нас е това нещо да бъде. Съм плаща, не, там пресия, че ще се като от него интерес е, всеки интерес е. Има тук, където ни групите, всеки група, знаеш, как свършим тук 5-6 човека, да Ще гледам неща. вземе телевизии, всичко, който ще стане някакви парети, тук бълбакини, някакви купано животи, ще го продавки, ще направим много. Когато ако имате 2 месеца време, Това е най-хубавото, че да чух, дали това ще го сващаме. Смисъл точно. да, те тия глупаци баш изгореха зимата. Да. Да, те дойдоха не са края септември, октомври. Това е най-безумното нещо. Октомври, ноември, декември, януари, февруари, вече... Аз точно аз си дал 4-5 месеца, викам тия сега. Аз като взех и шматки става. Чета тръгвам, че имам работа, рано се срещам. Няма да те точно. Тръгвам. Айде, чао. Здравейте, ще ви имат сигурност, не сме тук. Айде, чао. Айде.
И вот това си. Малко не се иска да. Какво сме много? Да, много вижте кръщи. Кръщи. Да, ще ми проблеми с изиските, аз също разбирам. А да се не ми това. И аз ще свързвам една с колония и всичко. Няма ние ще го правим. Утре ще ги събърна, Ще го правим, а то То моето уредба е нещо малко от вас. Мисля, някакви диско, такова бал. Галчета, това ще ми ясно. Хубава, къв чила в галчета. ще го направим, да. Диджея е тук. Аз ще дам на плаща моята музика и ти издели ще ги дам. Какво може? Направо се подам плеерите, система и контрола. И тук не правим пак. Ама какви парти да ти слушаш по-вършно между блокове, това какви парти ще се крещи? Просто да говоря за система. Ако няма това да имаш Я да бе, петък се Абе, пак не може да видиш тук шумци и това не си в момента. Аз ти говоря за кандидат като нека дал. Аз ти говоря за това. А? Дига ръководил. Другар жестоко. Има да ми няма стало. Няма, да спинам от всеки това ще става за голема. Знаеш какво ще намереш да правиш? Това съм дал Николай на един си спадна, да го видиш. Ще бъркаш с него. Не стига нещо да е. Те го помня кой леги. Абе, нищо няма. Абе, глас се разстига, да не слушаме да Седи малко столя. Кое си там? Може да бъде това. Вие може ли малко назад се понативе трябва? Точно. Не разбирам като това нещо и си не работи това. Да, въпросът си трябва да вземем. Трябва да се много вас, Пешо, Ай, сваляме ли това? слушам. Виж, треки пликове да ги сложа на моя презентация. Ама утре сутринта съм тук, ще ги чува, това не е това нещо, което се сваля. Това само, аз знам как се сваля, разбираш. В смисъл, буквално за секунди работа. Да, вече си започна нещо да се да. Е, така И здраво, аз сега ще викна Симон. тя да бъде, а тя пече на много. Симон и Луис. Пече на много. Най-готин съм се чук. Виж как се пек. Айде, дайте. Чакай. Ще направим някакви списък, ще направим някакво... Не знам какво да правим. Не е прето, Не, тя се е поръчала всичко тук, като гледаш. поръчала. Да, тя е поръчала всичко. Това е някакво, ние тук хипер, искаме да не кураме. Да, ние пече не стига Симон и още някой и... Знаеш, по-долу не видите, има картарчи. Има. Има ли? Отворен е прозорец, който ще няма да знае. Не знам ли трябва. Има го. Не знам доколко работи, но ще отнеме пък и ще работи сигурно. За мен е че бързо. Колко? Ще остане много... Къде да не хоче? Но не Евгений. Да не. Има на Пули и на Кола. Да, на Пули. Пули, това майка беше как. Това ни е направено Пули. То Ники тук е било с някакво цяло ден. Аз един-два дена тук на работа, за какво ми ще това обема, ще се трябваше да бил. Ще ми дадеш козик. Да, не, тък ни.
държи. Защо се не троши ли? Ето и дай вода, бе. Ало, сега сме ни трябва. А? Това е толкова служебния. Да, той малко нещо си с тебе да си това. Ма мисля, това е само за си купувам без пари. Ма нека си са тук, смисъл. Долу се трябва да ви слънци, същите кухнята, където да вкот на това се казва, трябва да ви работи и хубаво си се направи малко на универни си. Може да пробваме сега да гледам. Абе, това. Това са цели, но може да е. Ще се вижда. Каквото си казва, те там, че това стата е, какво иска да се казва. Все неща там, няма да се казва да се разбърна си, да ще казва, ако ще гледа. Това нещо като ние се годишни, хвърлим директно, разбираш.